дошли в днешното видео, в което отново ще си говорим за упражнения за очите. Преди да изгледате днешното видео, ако все още не сте, изгледате първото видео, в което ви говоря за това какво е да си очен терапевт тук в Канада и какво включва зрението ни като цяло. Ако за първи път попадате на мое видео, свързано с упражнения за очите, моля ви да изгледате следващите минути, в които има няколко дисклеймера. Ако пък вече сте ги гледали, слушали сте дисклеймерите, може да превъртите до следващата минута, в която започваме да си говорим по същество за днешните упражнения. Здравейте и добре дошли в днешното видео. Ако гледате този дисклеймер и това интро, това означава, че гледате видео от поредицата за очната терапия. Ако това не е първото видео, което гледате от тази поредица, може да превъртите до ето тази минута. Ако обаче е първото ви такова видео, моля да изслушате дисклеймера до край. Какво е очен терапевт или vision therapist, може да разберете от ето това видео, в което споделям своята история и пътя ми до това да стана очен терапевт тук в Канада. В поредицата, която съм ви подготвила, която в момента снимам и гледате, съм решила да подбера определени упражнения за подобряване на visual efficiency skills или подобряване на начина, по който функционират очите ни, като упражненията, които съм подбрала, са максимално основни, basic такива, които биха били подходящи за всеки човек, без значение дали имате или не официална диагноза и определен вид deficiency. Тоест, това са най-основните упражнения, които дори могат да бъдат използвани като един вид тестване, доколко сте добри или не в определено направление. В очната терапия обаче има безброй много различни упражнения, като много голяма част от тях обаче са такива, които може да се използват само при определени диагнози. В тази връзка няма как да ги споделя с вас, защото ако ги изпълнявате без наблюдението на терапевт и без да имате предварителна диагноза от лекар, който има специализация в Binocular Vision Efficiency Skills, то по-скоро може да си навредите, отколкото да си помогнете. Така че за целите на моето видео ще ви споделя само единствено тези упражнения, които са наистина изключително основни и които могат да помогнат за подобряване на вашето зрение и начина, по който функционират вашите очи, както и тези на вашите дечица. Още един дисклеймер, който искам да направя е, че аз не съм лекар. Аз съм само единствено очен терапевт, който прилага практиките на очната терапия с пациентите си на база предварително изготвена от мен и доктора програма и на база на диагнозата, която е предоставена от лекаря, който е прегледал съответния пациент. Именно и заради това пак напомням, всички тези упражнения, които давам, няма да бъдат изключително тясно специализирани за една или друга диагноза, за да избегнем проблеми вкъщи и само диагностициране от ваша страна. В тази сфера работя вече над 2 години и половина като терапевт и основните пациенти, които аз виждам, са деца или възрастни, които са претърпяли мозъчно сътресение, най-често след катастрофи, което пък е оказало влияние на начина, по който функционират очите им, както и деца и възрастни, които имат амблиопия или мързеливо око или страбизмус, не знам много от нещата, наистина не знам как се превежда точно на български, така че каквото мога да намеря ще ви остава като описание, но което не ще ме прощавате, но всичката тази терминология съм я научила тук в Канада. За съжаление, по това, което проучвах в България, няма специализирани лекари в тази сфера, както и няма и специализирани очни терапевти. Ако някой от вас е наясно с такива, може да остави като коментар отдолу под видеото, за да съберем тази информация и да я споделим с повече хора. Очната терапия или vision therapy е сравнително нова дисциплина в медицината и предимно е разпозната и се разпространява в Америка, Канада и Китай, ако не се лъжа. За всяко едно от упражненията, които споделям, ще се опитам да ви обясня как точно се изпълняват тези упражнения, за какво да внимавате, какво да наблюдавате и какво
как бихте могли да го модифицирате, ако упражнението, например, е твърде сложно или пък стане твърде лесно за вас или вашето дете. В началото на всяко едно от видеята от тази поредица ще се опитам да ви дам и малко повече информация за самите Visual Efficiency Skills, които ще засегнем с тези упражнения, защо те са важни, за да функционират правилно учите ни и за да се чувстваме добре и комфортно в ежедневието си. Благодаря ви, че изгледахте този дисклеймър, а сега към основата на видеото. Днешните упражнения са свързани с нашите tracking abilities или способността на очите да работят като екип за това да проследяват неща в пространството и времето. Като първо упражнение е така наречения Near Far Heart Chart или близка далечна таблица, за която ви говорих в предния епизод, който е фокус епизода или accommodation. Затова днес няма да обяснявам как се изпълнява това упражнение, просто оставям линк към това видео. Може да се върнете и да изгледате предния епизод, за да видите как да изпълните това упражнение. Второто упражнение, за което ще си говорим, което работи за проследяване, се нарича Four Corners или 4 ъгъла. Това е така, защото имаме 4 таргета, които се слагат в 4 ъгъла на стената и ние трябва да проследяваме нещата на тези таргети. За упражнението използваме отново копие на тази голяма таблица, която е. Както казах, вие може да си я направите и от български букви, цифри или картинки, в зависимост от това колко е голямо вашето дете, и да използвате нея. За упражнението 4 ъгъла или 4 corners можете да започнете с квадратчета, които са 3 на 3, т.е. 3 с 3 буквички или цифрички или картинки, 4 на 4, 4 на 4 или 5 на 5, което буквално е да разделите голямата таблица на 4 квадрата. 3 на 3, 4 на 4 и 5 на 5 реферира към това, към този квадрат, който сте отрязали, с колко елемента е, в колко реда и колко колонки. Както може би се досещате, 3 на 3 е най-лесното ниво, а 5 на 5 е най-трудното ниво. За днес нека да си представим, че работим с най-трудното ниво, а именно 5 на 5, и сме разделили това на 4 квадрата. Разполагаме 4 квадрата на нашата дъска, на нашата стена, като се опитваме да ги позиционираме възможно най-раздалечени, но минимум е така, ако си опънете ръцете. Първото трябва да е в горния ляв ъгъл, второто в горния десен ъгъл, след което другите ги позиционирате съответно долу. Детето ви застава в средата между тези 4 ъгъла и се отдръпва около 4 стъпки 5 назад. Трябва да може да запази главата си право напред и да мести само очите си, като отново ще ползваме очна превръзка. Когато сложи очната превръзка и се е позиционирало, изтествайте да видите, ако си измести очите във всеки един от ъглите, добре ли вижда всички 4 ъгъла. Ако не, може би заради тази превръзка, тук сте изместили нещата твърде много в дясно, може да ги дръпнете малко по-навътре, за да може детето ви да вижда всичко. Начинът, по който правим това упражнение, трябва да се прочете първата буквичка на първия квадрат, първата буквичка на втория, първата буквичка на третия, първата буквичка на четвъртия, след което втората, третата и продължавате да въртите. Това е доста сложно, както може да си представите. Затова тук вече наистина децата ви трябва да са в малко по-напреднала възраст, като може би малките ми пациенти, които са успявали да изпълнят това упражнение, са били на 6 годишна възраст, така че в зависимост и от развитието на вашето дете, имайте го това в предвид. Нищо не ви пречи да го пробвате и по-рано, просто може да им е много трудно да разберат концепцията на упражнението.
Нещата, за които искате да внимавате тук отново е позицията на тялото, дали детето ви успява да мести само очите си или през цялото време мести главата, съответно да го коригирате, когато е възможно, и дали изпуска на кой ред се намира. Така че това е как изпълняваме четирите ъгъла. Следващото упражнение за проследяване се нарича Heart Chart Strips или таблични стрипчета, като отново от копие на вашата голяма таблица, която имате, може да се отървете от 10-я ред, защото ще ви трябва ви нечетен брой буквички, така че ги правим 9 и ето от тези можем да си нарежем стрипове, да имаме колонки от по 9 буквички. Работим с 3 стрипчета, като отново ги позиционираме ляво, дясно и в средата. Детето е позиционирано в средата и встъпва около 3-4 стъпки назад. След което отново се слага очната превръзка и детето, докато пази главата си право напред, първия начин, по който трябва да може да прочете буквичките, цифричките или да ви кажа какви са картинките на тези стрипчета е, като върви в зигзаг на последователност. Тоест, прочита първите 3 от ляво на дясно, след което слиза надолу и на втория ред чете от дясно на ляво, слиза надолу, от ляво на дясно и така нататък, буквално като зигзаг ги прочита. Следващото ниво е малко по-сложно, след като вече зигзага е станал лесен. Следващото ниво е малко по-сложно и са така наречените диагонали, за които ще се опитам да ви начертая таблица, за да ви снимам как точно се прочитат нещата. Общо взето детето започва с първата буквичка на лявата, от лявата страна и слиза към последната буквичка в средата и отново се качва на първата буквичка в дясно. Отново връщате в първата колона, започвате второто, второто отдолу, второто, третото, третото отдолу, третото, четвъртото, четвъртото отдолу, четвъртото. Когато стигнете в средата или така наречената пета буквичка или петия символ, трябва да обърнете таблицата да четете наобратно. Т.е. четете в средата, отгоре първата буква, отново в средата. Тук четем следващото, във второто, следващото и така нататък. Това е патърна или последователността, в която трябва да четем, като това отново работи върху тези Secalic Eye Movements и способността на детето да начертае въображаема линия от едното до другото място, за да проследи къде се намира в пространството и кое е следващо. Последното упражнение, което е за проследяване, вече е наистина по-висок левел на упражнение, е така наречения Calendar Rock. За него ви трябва отново голямата таблица, слагате я на дъската, пак ще я кажа, слагате я на вашата стена, карате детето да се измести възможно най-назад, докъдето все още може да вижда таблицата добре и изчистено, без да примижва. Карате го да седне и му давате Calendar Rock Worksheet, което е общо взето същата тази таблица, само че е само таблица с квадратчета, които са празни и няма нито една буква. Слага се отново очната превръзка и вие, примерно, му казвате, намери всички буквички А и ги запиши на същите места в твоя празен лист. Т.е. то трябва да сменя постоянно фокуса си от близко надалече, да проследява и да нарисува, да си представи цялата тази таблица на неговия лист и да може да напише съответно къде вижда буквичката А, в кои квадратчета се пада да бъде. Това е много добро да работи както за проследяване, така и отново за способността на детето да сменя фокуса си от близко надалече, за което вече говорихме. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако вашите деца са много мънички, в едно от следващите видеа, в което ще си говорим за Ocular Motor Dysfunction или OMD, контрола върху тялото, ляво, дясно и така нататък, там ще има упражнения с така наречените VMF форми, които в начални стадии на развитие на детето могат да му помогнат да изконтролира какво вижда, кое след кое следва и така нататък. Благодаря ви и до следващото.